Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Абе, човек да не си погледне телефона за малко! Браво. Всъщност това дори ми донесе късмет! Оцелях! Оцелях повече от 10 секунди! Аз лех. Монстъра, не дей! Изчакай! Това е последният трунт на Туи. Бягай, бе! Как го избосках! Добре. А, Котак! Не, махай се от мен. Защо да се махна? Буза! Сега ти казвам, Васе. Ако следващия джоб стане така, псувам всички сървъри, Левко. Не ме интересува. Кой умря? Ми те, брат, се крият! Кой да умре? То къде седи въгъла да се разкара оттам? Ох! Честно ти казвам, следващия рунд, ако стане същото, пиша на всички да се пакат и Левко. Не ме интересува. Пърпъл! Тука! Там се сбиха! Той падна! Мегата падна! Аз, котенцето... Ела тука, бе. Ох. Брат, аз съм толкова дебел, че не мога мръдна. Айде! Ми дебел съм! Е, той има буст обаче. Е, той тука много кемпеше. Не заслужава. Пада ли някой? Не. Не, ще кемпи ти. Не, няма да кемпя. Ти си твърде пак на клади, нямаш. Принципно да. Се опитам, ама не мога да не завивам. Се опитвай, няма. Ама или дебел като свиня, брат, и бута всичко. Не, дебел като свиня, спират го на място и не мога да тръгне повече. Е, опитах се, ама... Защо има друго зелено? Да, аз се качи върху нея ливалата. Върху ливалата рамка се качи. Беше степно. Е, лабе! Така! Този е толкова слаб, че дори не отида с тебе да те блъсне, браво. Буст! Няма да го вземеш. Взе го! Имаш шанс сега. Много съм дебел обаче. Няма шанс, поред. Падна ли? Утри! Айде! Аз лев към чел. То се отказа. Как може? Так, аз съм такер! Е, сега ще ви шибам! Днес не ми вървя, но! Сега ще ви накажа! О, таксита! Това е лесно за нас. Да, тук за вас е лесно. За нас е трудно. Особено Том Васил в так отбора, значи е чиста победа. Нали? Денката първи умря! Не, Васил е тук, махай се тук. А, Тофу! What? Вързия! Не слушай! Бум! Пазирам ли шанс колкото... Така, аз въпросът е, че трябва да се пазя от моите, за да не ме ролят. Ай, стига де! Тофу, плиз! Why? Шаро, колко се бъдри това? Леле! Как се разминах? Бу, не мен! Не, тая карта е много трудна за нас. Това е някаква холедна мелодия, като... А, не, Васил, не. Васе. Те го видя, бе. Точно зад мене. Ама, айде, умирайте, де! 90 пъти ви пипнах! Това не е честно! Абсолютно нищо не си. Добре. Слушам холедна мелодия. Събрали сме с 3 човека на буст. Айде, давай. Си такъв майстор. Леле, шведска маса! Абсолютно. Боц! Крезито. Аз съм обратно.
брат! Искам да буста с коледната мелодия. Ама не е звасил! Не е звасил! Не е звасил! На коса! Василий! Охо, мънки! А! А! Добре, умря! Бий, мънка сутка! Елате, красавци! Прецакаме с пирачка! Окей, една минута. Не, не, тази карта е много лесна за вас. Аз не знам дори как ви убиваме. Това се обърна там. 13. Добре, кот, се радваш ме. Чакай, жив ли? Издохвяваш и ще разбереш. Мале, тофото. Аааа, за колко малко? Умирай. Айде бе! Така те изшибах! Умри бе! 11 човек. Това ще го спечелите, май. Няма да, ще го спечеля, то няма как. Тая карта е твърде трудна. Василий. Турбо, няма смисъл да идвам за тебе. Василий. Турбо застанал като опълченец на шип. Спокойно. Умри, Тофо! Аз съм оранжев и аз се сливам. Те не ме виждат в мен. Да. Въобще не ме виждат. Видиш ли? Ето, аз съм оранжев. Мен няма как да мога. Сигурен съм. Не ме виждат. Виждаме. Леле, убих го! Ти е на другата страна на оранжевото. На оранжевото. Май това си. Няма оранжево. То зейт се прецака! Сили. Ела тука, бе, ей! Няма. 5 човека останаха. Като цяло убих доста, я да видим. 15 кила! То другия убил 9, как да стане? Аз не знам какво ще бутам като те ме. А, поне съм близо до първата. Бях близо! Е, малко повече ще ме бутнете, не може ли? Дай мене! Ако обичате, малко ми беше! Мен ме притеснява дали ще омага и стресаме един сърдж. Не, брат, на входа съм! На входа съм! Моля те! Влязох! Вау! Някакъв ме гази! Ох! Три! Три, бе, как ще дадеш? Оле! Аз не съм чак толкова. Аз няма да пускам буст. Чакай! Оле! Аз се наложи да... Деймар, ама... Деймар, кога е влязъл, бе? Човек не мога да убия един Деймар. Добре! Той ще става, кога няма да умиране. Сплотир, бе. Бог здави. Нееееее! Да, стоя да мина между тъмата, ама лай. Мънки, това нещо, какво си мислиш, че ми... О, Деймара продължава, Деймара продължава. Ай, карма! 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 Деймара не получава карма, Деймара бяга. А, има ли следващо? Тук стана много, много тежка катастрофа, взривиха се! Аз се възползвам от любезните колеги. Ау! Ау! Които ми е порът гърза. А... Деймара умря ли? Не, май. Деймара не го виждам никъде. Няма го никъде, Деймара. Йес, умрявай. Добре, супер, супер. 11 човека. Ще опитам да изкарам кирчето. Това падна сам. Това кирче. Това никога не ме пуска. Трябва да изкараме тирове. Това падна, това падна. Идеално там се въргалят. Искаме си 3 пъти повече от всеки тир. 3. Газ. А, тирч! Те са много били бързи, бе, човек. Те са бързи, те наистина са бързи тировете. Защо? Те не са с висок топ спид, тук не ти трябва топ спид също. Да, тук ти трябва ускорение. Емпърър е така да се възползвам от твоя. Аз за това взех моето, защото знам, че ускорява бързо и хубаво. О, мога да ви ще спра. Ле, монстър е. А не, аз гирах другия. Той падна, той падна, ес. Двойка. Аз съм най-близо. Монстъра падна. Заклещи се. Брат, може ли да спечеля? 4, 3, 2, 1, спечелих. Не. Спечелих. Yes! Шаро Фокс, здравей!
Фук, защо сте взел това? Елате да се събере всичките. Елате на зеления пушикала. Окей, на зеления пушикала. Айде! Парти ли ще си правим? Абсолютно. Добре, айде идвам. Айде, колкото. Брат, кой беше това? Кой беше това, ще го убия? Изгарам ангелите. Ай, мобата това. Жив, това е по-писа и стреса. Не, ега ти вързали. Айде, Shadow Fox е бомба. Е, как ме случва, не знам. Иду на скари си дебелия задник. Тончо. Shadow Fox е умря. Айде. Няма нищо от мен, което да мога да щупя. Искам нещо, което да мога да щупя. Главата си щупи, главата си щупи. Това е много чуприло. Тя е прекалено ценна. А, прекалено ценна. Не се излагай. Опитах се да го брейкчек на един. Този ще го брейкчек на един. Чай, че аз тука ще умра от лигавщини. Ти къде си? Айде време сега да ми даде на мен бомба. Не, няма. Не. Бомбата е тук, е мърдете. Предпочитам сега да ми ги дава, не накрая, брат. Моля, моля. Да бе, то няма значение сега да ще ги дава. Хоч се здрасти. Да, знам, то си е на случайен принцип. Какво се? А това го удари, не му я даде? А иначе ми я хвърля през прозореца, нали? Ау, някой ме отнесе. Ао, това беше много лошо. Ясно се съгзи тази по-сла. Добре, зад мен е бомбата. Двете. Аз знам какво ще правя. Знам какво ще правя. Къде е? Той не докусне ми я даде! Всеки си има начин за оцеляване. Моя е Monkey Pants. А, чай той да не съзи тайпа, да! Да. Мърдайте, искам да си следвам зи тайпа. То май се опита да му убие. Не, предаде, браво бе! Аз съм! Само не убивайте зи тайпа от началото. Трябва да го оставите за по-нататък, когато е... Стой, Хромо! Не! Избяга ми жертвата! Ето ти зи тайп, брате. Аз имаш и зи тайп цяло. Имам коце! Я бой! Е, бичка беше много нагло, бе. Йес! Аааа! Монстър, ако цъка ли тъби? Не. Не, някакъв рандър. Монстъра не е. Просто на дупна безпечен, аз няма да се получи. Е, монстър е, брат! Няма, писни. Опа! Че, какво му е на това? Ами че, ми дай бомбата без да ме докоснаме, кума! Аз те изтърбуших централно, брат! Аз ще ме изтърбушил, но мога нищо не направи! Еми... Опри си екрана! Злодей малък! Кото се ти избеснява! Васе, кажи кога ще му учиш това? Утре си умър! Пак ли аз, бе? А, така, вземи! Пак не мога да пусна. Тя му си сипа храна. Така... Дева, путка дева! То си сипа... Z-Type е там. Е, Z-Type, не умири, моля ти се, предай на някой! Ти си много важен накрая да си, за да мога да те фармим. Къде отиде този тайп, бе? Да не дойде случайно към мен тука да ми изкара къла. Пак ли, бе? Да има ребеги от тук. Васи, после ти покам на запис, че не ме докосне, ме правя сам да си. Е, хубаво, покажи каквото искаш. Опа! Така. След този рунд остават 7 човека. Ооо! Добре, идеално! Това ми хареса! Чай да не ме прецака отдолу. Бум! Сега няма и ти да не си бомба. Този от тебе е бомба. Този от мен обаче не мога да кара. Той е близо до Гошо. Или Дидо. Така! Еми оставам едно феро, момчета! Кво ще се случи, не знам. Да умреш, да умреш! И двамата са за тебе. Дидо падна. Ми! Умирай веднага да умреш! Късмет лист. Хората да разбере, че ти не печелиш заслужено. Умирай! То! Ето пак! Ето читър! Не, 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 репортвам. Репортвайте вас умир, другото. Той дава бомбите без да ги докорта. Айде! Дърпайте! Мудри! Йес!
Вау! Колко неща спечелих днес? Кауърдаш, The Weakest Link, Бомба и другия мод дори го забравих и не знам дали го спечелих или не. Няма значение, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!